Добро утро! 07.07.2026 година. Започваме с представянето на нашето меню за деня. Храна като у дома. Ето ги. Това е шкембенцето. Първото ни предложение е за супа. Шкембе, бульончето, мехцето. Ето тук. Следващото мехце, което сега ще започнем да режем. Так му съм го сварила. Това е първото ни предложение. Шкембе. Другото предложение днес за супичка е това. Това е супичка от свинско мехце. Ето, от плешка и от вратленце. Супа от свинско месо е второто ни предложение за супа. И другото за горещите часове е това. Това е тараторче, разбрахме се, с домашно мляко, с домашна краставичка от нашата градина. Таратор е третото предложение от супите. Отиваме на естията. Понеже вчера бяха две постни, днеска обратно. Днеска постното е едно. Ето го. Постничко. Пресни картофки с зелен боб. Зелен боб за разкош. Иначе ехниката е картофена ехника. Така. Следващото предложение е това. Това тук е ориз. Ориз, но ориз с печени кълки. Ето. Печено бутче. Ето е другата тавичка. Сега са пекат. Печено бутче с ориз. Ориза е в тенджерата. За по-сочен. Така, и третото предложение, също местно, е това. Това тук са, не само, ето ги, свински пържолки, вратни, ето, свинска пържола вратна, на фурна, която ще сервираме с картофено пюренце, което е от картофи, не от картофено брашно, картофено пюре, от картофи и залято с гъбен сос, което не е от пакетче, не е сухо, а е гъбен сос от полянна печурка. Ето го. Ето е гъбката. Целичка. Ето гъбен сос. Така, това и продължаваме нататък с скарата. Кюфтенца и кебабченца днес ще сложим на скарата. Ще ги предлагаме с пържени картофи, с домати, с краставици с копър, с лютеничка, с нашите гарнитури всеки ден. И последно, но не на последно място е това. Това е десерта. Мляко с ориз. Ето го. Още пари, затова е в тенджерата. След малко, като поистине още малко, ще го разлеем в купичките, ще излезе навънка. И с това приключваме представянето. Заповядайте при нас. Чао, чао!